дошли на всички. О, чудесно. Може да седнеш тук до мен, ако искаш. Да пя? Не знам. Мисля, някой ще бъде с някакви инструменти. Ами, добре, както решите. Радвам се, че сте тук. В Стара Загора също имаше правих киртан така с няколко души, ама бяха нищо. Добре. По-близичко бяха. Тук, покрай мен може да насяда. Просто не се смятам за човек, който е с добри функции спрямо хендпена. Може ли да пробвам с шрутибокс също? Пробвайте всичко. Позволено Позволено. да роутите, после ако вървим нещата, ще да добавим. Всичко е окей. Ами, то вече мина 4 часа. С повечето от вас се срещам за първи път. Казвам се Враджа Кришнадас. Роден съм в Сливен, но съм живял в Южна Африка 25 години. Имах благословията и шанса да пътувам последните от тези 25 години. Поне 10 от тях бяха на път по цял свят. И имах шанса да правя киртани, да давам лекции, да слушам лекции, да пътувайки в различни държави. От няколко години се завърнах така за по-постоянно в България и реших да направя нещо и на местна почва по поръчка на моя духовен учител. И преди няколко години всъщност отворихме един културен център в Сливен, моя роден град, където също има йога практики, има веге чайна, има лекции, има киртан. Идват различни хора да представят беседи или различни таланти, каквито имат, и да се споделя знание, мъдрост и висша вибрация в обществото. Съм много радостен, че съм тук сред вас. Не съм бил в Бургас отдавна, въпреки че е близо. И сега съм тук с този киртан, който ще направим тази вечер. Значи, всеки от вас може би има 5 мантри, които сме изписали. И ще гледаме да запеем. Може би някои от хората нямат. Ще се опитвам преди всяка мантра да кажа по няколко думи за мантрата. И ще започнем от първата. Първата Шри Рам Джай Рам Джай Джай Рам. Това е една мантра, която Рама е едно от имената на Върховния или на първоизвора, майка, баща Бог. Едно от имената е Рама. И Рама означава изворът на благоденствието, на удовлетворението, на радостта. И пейки тази мантра, всъщност се свързваме с този извор на благоденствие, удовлетворение, радост, която е вътрешната ни радост, която не може да ни бъде отнета и повлияна от външни влияния, каквито и да са те. Идеята е, когато се центрираме в тази мантра, пейки я,
да достигаме до този вътрешен мир, тая вътрешна радост, това вътрешно блаженство, което съществува във всеки един от нас. И просто ние трябва да обърнем търсенето навътре, вместо да е навън. Shri Ram, Jai Ram, Jai Jai Ram. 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 Заедно всички вие. Shri Ram, Jai Ram, Jai Jai Ram. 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 Заедно всички. Shri Ram, Jai Ram, Jai Jai Ram. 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 Shri Ram, Jai Ram, Jai Jai Ram.
Jai Jai Ram. Shri Ram Jai Ram. Jai Jai Ram. Shri Ram Jai Ram. Jai Jai Ram. Още веднъж всички заедно. Shri Ram Jai Ram. Jai Jai Ram. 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 Заедно всички! Shri Ram Jai Ram. Jai Jai Ram. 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 Заедно всички! Shri Ram Jai Ram. Jai Jai Ram. Shri Ram Jai Ram. Jai Jai Ram. Shri Ram Jai Ram. Jai Jai Ram. Shri Ram Jai Ram. Jai Jai Ram.
Jai Shri Ram,
Jai Jai Ram, Shri Ram, Jai Ram, Jai Jai Ram. Още едно заедно. Shri Ram, Jai Ram, Jai Jai Ram, Shri Ram, Jai Ram, Jai Jai Ram. Следващата мантра е Ом Намо Бхагавате Васудевая. Може би сте я чували, може би я знаете. Ом Намо Бхагавате означава прекланям се пред Върховния, който е навсякъде и във всичко. Васудев означава онзи, който е навсякъде. Или все представен. Идеята на тази мантра е, ако наистина я осъзнаем, че Бог е навсякъде и във всичко, какво ще ни бъде отношението към хора, животни, предмети? Съвсем различно. В смисъл, ще има много уважение и ако всеки човек развие такова съзнание, това е като небесното царство на земята. Но е много трудно. Защото някой от нас може да се опитваме да го развиваме, някой може да са го и постигнали, но когато другите ни отвръщат със същата енергия, тогава трябва да виждаме Бога от тях, да знаем, че Той е от тях, но понякога е нужно да ги обичаме отдалеч. Не, да. Така че... Но идеята тук е ние се стремим да бъдем правдиви, добродетелни, чисти в отношенията си с хората. И когато видим, че те не отвръщат със същата енергия, просто ги обичаме отдалеч и не ги мразим. Защото ако попаднем в капана на омразата, това е да забравим тази мантра. И всъщност някой може да каже, добре, ако Бог е в сърцата на всички, защо не всички не го изразяват, защо всеки не иска, не може да го изрази. Защото в момента съзнанието ни е покрито с огромни пластове, на всеки различно, някои по-малки, някои по-големи, пластове с илюзия или невежество. И поради тая причина истината или чистотата, духовността, любовта спи. Като огън, който е вече на въглени и просто тлее, обаче е покрит отгоре с пепел. Нещо такова е. Но пък е много добър метод, добро отношение или занимание от наша страна да винаги да сме в съзнание, че над пепелта отдолу тлее истинската жар и оттам да почне нашето уважение към другите. И тук се спомням за една мисъл на Ганди, който казва: бъдете промяната, която искате да видите в света. От нас почва, всеки един от нас трябва да носи този факел. И когато няма отвръщане, да не падаме в омраза е силно казано, но да не падаме в негативност. Или ние да падаме в пепелта самите ние. Това е идеята. Просто да
се дистанцираме и уважаваме, доколкото е възможно. Добре. Ом намо Бхагавате Васудевая. Ом намо Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate
Bhagavate Vasudevaya. Om Namo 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 Bhagavate Vasudevaya. Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Благополучно стигна ли времето за всички манти? Ще стигне. Сега ще изпеем третата Ради Говинда. Тя е в ведическата култура първоизвора или абсолюта е всъщност майка, баща, Бог. И затова в ведическата култура винаги има Рада Кришна, Лакшми Нараян, винаги майката и бащата са там. И тази весела песничка е просто Ради Говинда. Раде е най-съкровенното име на майката богиня, Шри Рада, което най-великите мъдреци, най-великите йоги и предани на Бог го знаят това име и го разбират и го тачат. И го носят сърцето си.
българите, ние сме много благословени, че имаме много голяма връзка с древната ведическа култура, която тепърва се възражда в България. Тя е най-древната култура на българския народ. България, Ария, арийска култура, арийски народ. И ще ви кажа една книга набързо, само да спомена нещо. Това е Българска старина на Раковски и издадена от Иван Тренев в оригинал. Ние се боричкаме още с редакцията на усъвременен български да бъде направена. Тази книга, всъщност Раковски споменава за майката богиня Шири Рада. Колкото и да звучи невероятно, не само за нея, но споменава като цяло за древната ведическа култура, да е най-старото вероизповедание на българите. Оригиналното вероизповедание. Но за това трябва да се върна да ви дам цяла беседа на тая тема. Сега само Не е лошо. ще посея малко семенца, като ви кажа следното, че Рада, всъщност Радха, на български по-българено е Радка. Същото е Радха. Когато казваме това име, всъщност се пречистваме и се благословим. Дори да не го знаем това нещо. Това е благословията. Аз, като бях в детската градина, моята учителка се казваше Хара. И постоянно Хара и съм мантрувал името на майката богиня, защото той е едно от имената на Рада. Хара. И после имах съученичка Радка и така. Съм бил винаги около това. И малко сте бъжени. Да. И другото име Говинда е много интересно също. Сега ще ви кажа няколко тайни набързо. Го на санскрит означава крава. На български го ведо. Го. И още нещо ще ви кажа. В думата говедо е скрита думата веда. Говеда. Знаете ли какво? Свещените животи. Точно. Защото кравата е представител на веда, на учението в този свят, тъй като тя смята за майката. Всичко, което излезе от кравата е благословено. Дори торта, хората са строили къща с нея, може да запалиш огън. Все още наторяваме овошките си. Наторяваме, да. Всичко, което излиза от кравата е благословено и затова майката. Тя е едната от силните майки. Всъщност. И Го е крава, Говинда е онзи, който пази кравите всъщност. Това е едно от имената на Бога. Говинда. Добре, да изпеем тая мантра. Раде, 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 Говинда. Раде, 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 Говинда. Раде, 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 Говинда. Раде, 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 Говинда. Раде, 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 Говинda. Radhe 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 Govinda. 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 Hey! Radhe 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 Govinda. Radhe Radhe Radhe
Заедно всички. Раде, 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 Говинда. Раде, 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 Говинда. Hey! Раде, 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 Говинда. Раде, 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 Говинda. Govinda Radhe, Govinda Radhe, Govinda Radhe, Govinda Radhe.
Сега продължаваме с следващата мантра, която беше станала много известна 96-та година, мисля, че беше станала хит номер 1 по цял свят с групата на Кула Шейкър. Кой от вас е чувал Кула Шейкър? Аз. Британски рок, брит рок. И ако я потърсите на YouTube, има още до ден днешен. И се спомням нещо много интересно. Когато отпътувах от България 96-та година за Южна Африка, спомням си, че като кацнах на летището, беше по Нова година някъде. И първите впечатления ми бяха, че Дядо Мраз беше по къс ръкав. И там всичките подобни такива летни впечатления. И когато влязох в колата, която ме взе да ме кара към квартирата, към която щях да бъде, първата песен, която тръгна на радиото, беше Говинда Джая Джая, Гопала Джая Джая, Рада Рамана Хари, Говинда Джая Джая. А по него време аз още не бях навлязал в йога практиката като цяло. Но пък харесвам рок музика и тогава и сега си харесвам някои неща. И веднага я отбелязах тая песен. Вау, нещо много интересно. И вече в последствие, няколко месеца по-късно, започнах да чета книгите, мисля, че беше септември 1997 на Бхакти Веданта Свами Прабхупад. Между другото има книжки негови отвън. На масата видях. И прочитайки книгите и вътре това име Говинда се появи. Говинда Джая Джая. После разбрах, нали, че това е много древна мантра, която и до ден днешен се пее в храмовете в Индия. И тази мантра така е много специална, защото като че ли беше един предвестник на промяната в моя живот. Аз бях на 22 години и тръгнал на някъде, да се казва съвсем сам, да опита да учи английски, да следва нещо другаде. И бях посрещнат с тая песен. Много интересно. И до сега тая песен е хит в моя репертуар. Добре. Може да я започнем по-ниско и ако видя, че се справя, че ще дигаме нагоре. Между другото, тая последната мантра я започнахме в ми мажор и скочихме в ла мажор с 5 ноти нагоре. Без да просто така стана, че модулирахме естествено. Енергията се дигна много. Говинда Джая Джая, Гопала Джая Джая, Рада Рамана Хари, Говинда Джая Джая, Говинда Джая Джая, Гопала Джая Джая, Рада Рамана Хари, Говинда Джая Джая, Говинда Джая Джая, Gopala Jaya Jaya, Radha Ramana Hari, Govinda Jaya Jaya, Govinda Jaya Jaya, Gopala Jaya Jaya, Radha Ramana Hari, Govinda Jaya Jaya, Govinda Jaya Jaya, Gopala Jaya Jaya, Radha Ramana Hari, Govinda Jaya Jaya, Govinda Jaya Jaya, Gopala Jaya Jaya, Radha Ramana Hari, Govinda Jaya
Radha Ramana Hari Govinda Jaya Jaya Govinda Jaya Jaya Gopala Jaya Jaya Radha Ramana Hari Govinda Jaya Govinda Jaya Jaya Gopala Jaya Jaya Radha Ramana Hari Govinda Jaya Jaya Govinda Jaya Jaya Gopala Jaya Jaya Radha Ramana Hari Govinda Jaya Jaya Govinda Hare Gopala Hare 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 Zanzichki Govinda Hare Gopala Hare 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 Govinda Jaya Jaya Gopala Jaya Jaya Radha Ramana Hari Govinda Jaya Jaya Govinda Jaya Jaya Gopala Jaya Jaya Radha Ramana Hari Govinda Jaya Jaya Govinda Jaya Jaya Gopala Jaya Jaya Radha Ramana Hari Govinda Jaya Jaya Govinda Jaya Jaya Gopala Jaya Jaya Radha Ramana Hari Govinda Jaya Jaya Govinda Jaya Jaya Gopala Jaya Jaya Radha Ramana Hari Govinda Jaya Jaya Govinda Jaya Jaya Gopala Jaya Jaya Radha Ramana Hari Govinda Jaya Jaya Govinda Jaya Jaya Gopala Jaya Jaya Radha Ramana Hari Govinda Jaya Jaya Govinda Jaya Jaya Gopala Jaya Jaya Radha Ramana Hari Govinda Jaya Jaya Govinda Hare Gopala Hare Govinda Hare Gopala Hare Govinda Hare Gopala
Radha Ramana Hari Govinda Jaya Jaya Govinda Jaya Jaya Gopala Jaya Jaya Radha Ramana Hari Govinda Jaya Jaya Govinda Jaya Jaya Gopala Jaya Jaya Radha Ramana Hari Govinda Jaya Jaya Govinda Jaya Jaya Gopala Jaya Jaya Radha Ramana Hari Govinda Jaya Jaya Govinda Jaya Jaya Gopala Jaya Jaya Radha Ramana Hari Govinda Jaya Jaya Govinda Jaya Jaya Gopala Jaya Jaya Radha Ramana Hari Govinda Jaya Jaya Govinda Jaya Jaya Gopala Jaya Jaya Radha Ramana Hari Govinda Jaya Jaya Govinda Jaya Jaya
Govinda Jaya Jaya, Govinda Jaya Jaya, Gopala Jaya Jaya, Radha Ramana Hari, Govinda Jaya Jaya, Govinda Hare, Gopala Hare, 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 Govinda Hare, Gopala Hare. Това парче не участваше ли в един български филм? Може. Ами, ако не е участвал, ще участва. Как сме с времето? 15-20 минути има. По стар български обичай трябва да гоня влака за това. Един път Пловдив го гоних. Обаче не спря. Сега ще изпееме Харе Кришна мантрата. Една мелодия съм избрал, която е много специфична. Да видим дали ще мога да се я спомня самия аз. Всъщност тази мелодия се присвоих от една госпел песен. Се сети името, може би ще е по средата на мантрата. Или някой от вас може да я познае. Я да пробваме как ще стане, като словоред. Значи те са две мантри, които се повтарят. Едната е не две мантри, а два начина, по който се изпява. Една и съща мантра. Харе Кришна, Харе Кришна. Не това. Акордите са правилни, само да се види как беше. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Научкаме още Кришна, Кришна. Ако не намеря, ще я сменим. Е, нашите. Да. Така реклама я направих. Нещо като следващия път ще... Да. Тя съвсем нова в главата ми, но е много хубава и ще се пробвам още за няколко секунди, ако я намеря. Аз и помня мелодията на тоналността, нещо много цяло. Добре го хващаш. Ама все още не ми помага.
Krishna, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Изглежда, че е тук, подлъгвала. Много е. Hare Krishna, Hare Krishna, Hare Krishna. Ето. Кришна, Кришна. Намерихме. Харе, Харе. Я да пробвам сега. Значи. Харе Кришна, Харе Кришна. Кришна, Кришна. Харе, Харе. Вие усещате директно. Харе Рама, Харе Рама. Рама, Рама. Харе, Харе. И втората мелодия е малко по... Значи може да я гледате, за да не изтървете някоя. Харе Кришна, Харе Кришна, Кришна Кришна, Харе Харе, Харе Рама, Харе Рама, Рама Рама, Харе Харе. Харе Кришна, Харе Кришна, Кришна Кришна, Харе Харе, Харе Рама, Харе Рама, Рама Рама, Харе Харе. Харе Кришна, Харе Кришна, Кришна Кришна, Харе Харе, Харе Рама, Харе Рама, Рама Рама, Харе Харе. Харе Кришна, Харе Кришна, Кришна Кришна, Харе Харе, Харе Рама, Харе Рама, Рама Рама, Харе Харе. Обаче ми е ниско. Сега ще го дигна нагоре. Може би една нота. Харе Кришна, Харе Кришна, Кришна Кришна, Харе Харе. Последния акорд кой е? Харе Рама, Харе Рама, Рама Рама, Харе Харе. Заедно. Харе Кришна, Харе Кришна, Кришна Кришна, Харе Харе. Харе Рама, Харе Рама, Рама Рама, Харе Харе. Харе Кришна, Харе Кришна, Кришна Кришна, Харе Харе. Харе Рама, Харе Рама, Рама Рама, Харе Харе. Заедно всички. Харе Кришна, Харе Кришна, Кришна Кришна, Харе Харе. Харе Рама, Харе Рама,
Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Zano. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare,
Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare.
Кришна, Кришна, Харе Харе, Харе Рама, Харе Рама, Рама Рама, Харе Харе. Харион Тацат. Благодаря на всеки един от вас, че се включихте. Днеска ви от деня на благодарността също. Тъкмо на време. Ами, пожелавам ви успешна нова година. Здрава, нека да е здрава. Когато човек е здрав, физически и емоционално, той може да твори, може да прави добри неща. Бъдете здрави, бъдете добри, бъдете красиви в думи и действия. Носете светлина и любов навсякъде, където сте. Благодаря ви, че бяхте с нас. Благодаря ви. Благодаря. Виждам, че хората, които искат да ме карат, са в напрежение. Ние всъщност трябва да отиваме на гарата до вас, за да спестим малко време, защото... Или трябва... Окей, добре. Благодаря на всички.